Ела да видиш какъв компютър ще сглоби колегата. Така, аз съм колегата. Гледайте сега какво ще ги направим. Така, махаме капачето, лекичко, цак, развъртаме болчето, добре, махаме леко, отваряме дънната платка. Скила е човек, лекичко само. Така, с нощчето да не се порежем, леко. Раз, готово, вариме NVMe-то, слагаме го на дънната платка, леко болчета, цак, с отверката. Отваряме охлаждането на процесора, това не трябва, това отива за бокука. Слагаме го много нежно, бавно, цак, потупваме лекичко, въздуха да го няма, затваряме скобичката. Време е сега да отворим водното охлаждане, баце. Лепваме водното охлаждане, цак, с отверката, хубаво да е стегнато към дъното. Слагаме рамта, пук. Отваряме захранването 850 вата. Сега да отворим това бебче 7700 XT. Цак, завъртаме захранването. Много плавно, много нежно. Гледай какъв аквариум, човек. Той има място аз да влезна вътре. Затягаме вентилаторчетата. Стягаме си дъната платка към кутията. Няма какво да се обърка, ние сме. Сега махаме фолиото. Слушай. Слагаме видеокартата. Слагаме да влиза ток в видеокартата. Слагаме се при нека пак. Пак махаме фолиото. И гледай какво животно се получи, човек. Ако искате да закупите този звяр, влезте в страницата на FPS Booster.